Здравейте директно от стадиона на Нюкасъл. Днешния епизод Нюкасъл срещу Манчестър Юнайтед. Сейнт Джеймс Парк. Вие не ме виждате, но ме чувате и ще коментирам за вас този матч. В този епизод може да се опитаме да привлечем и някои футболисти. В стартовия състав съм избрал така двама от младите футболисти, които искаме да видиме. Джошуа Бохуи и Перейра е там. Серхи Ромеро също ще пази в този матч. Трябва да опитваме различни футболисти. Играем на много фронтове и е изключително трудно. Ето го стартовия състав на Нюкасъл. Тубрав Кастери, Ласкелес, Лейхун, Дамет, Фрейзер, Оливейра, Шелви, Кенеди и Мюто. На върха на атаката Мартинес. Мисля, че Мартинес е аржентинец, ако не се лъжа. Нека видим нашия състав. Серхи Ромеро на вратата, Валенсия, Манолас Варан, Александро, Фред, Матич, Салах, Погба, Перейра и на върха на атаката, вече ви казах, Джошуа Бохуи. Старт на този матч срещу черните котки и червените дяволи. Атака на Манчестър Юнайтед сега. Пол Погба, Джошуа Бохуи, Манола се включва, Неманя Матич. Колко много комбинации, възможност за удари 1-0 за Манчестър Юнайтед в 13-та минута на срещата чрез Фред. Много подавания, много разиграваме. Опитват се да ни противодействат черните котки, но ето че това би било трудно срещу отбор като Манчестър Юнайтед, който се намира в отлична форма, поне тук във FIFA-та. Матич, възможност за удари, 2-0! 2-0 с тези удари, извън наказателното сме просто блестящи днес. Страхотен изстрел на Неманя Матич. И край на първата част, 2-0 за Манчестър Юнайтед, изключително спокоен матч за нашите. Виждате статистиката от матча, Нюкасъл няма удар, ние имаме 3, те са в очертанията на вратата, владението на топката е 77%, приятели. Нужно ли е да вдигаме трудността на по-голяма? Играем на World Class в момента, знаете, имаме и трудни матчове. Не всеки път печелим, понякога печелим с един гол накрая. Но винаги печелим, рядко губим, което значи, че може би трябва да сменим трудността, не знам, вие кажете. 70-та минута вече, нищо интересно до тук, през втората част. Мохамед Салах. Центриране на Салах и 3-0, Перейра прави резултата класически. Изключително лесно е днес. А Перейра се надяваме да подпише нов договор, защото играе отлично. Ето го това прострелно центриране и страхотният гол на Андрес Перейра. И край на този матч, приятели. Още веднъж кажете дали да минаваме на Ultimate. Трудността е World Class, но понякога е трудно. Понякога има мачове като този, които виждате. Нюкасъл няма удар, владението на топката им е 19%, нашата точност на пасовете е 98%, не знам дали въобще има смисъл да играем такива мачове, след като те не пресират достатъчно. Да се пробваме да откупим Кирил Десподов, той в момента е в Мелбърн Виктори. Доста ниска е цената на нашият играч във FIFA-та, реално е по-височка. 900 000 даваме. Пак ще пробваме за Кирил Десподов. Отбора се съгласи за платата. Ами, не си прилича кирето на него, но се надяваме с времето да показва добри игри и след време да си прилича повече. Кирил Десподов идва в Манчестър Юнайтед. Ще пробваме и Ивайло Чочев. Той е доста по-скъп. Наложил се вече в отборът си. Познато име в Италия, предполагам, в FIFA-та. 9 милиона предлагаме. Може да се случи. Дайте сега да си договорим и личните условия с Ивайло.
и Ивайло Чочев е вторият българин, който привличаме. Ще пробваме да закупим Марко Асенсио, нашият така играч дълго очаквам в Милан. Помните, ако ме гледате по-отдавна, знаете за кариерата ми с Милан. И проблемите тогава, как той не идваше, а ние го чакахме, трябваше да дойде следващия трансферен прозорец. Явно нещо не бяхме подписали в договора. Сега да видим 70 милиона за Марко Асенсио, който трябва да замести Алекси Санчес. Алекси Санчес всеки би го заместил. Дори и аз в Манчестър Юнайтед. 85,2 милиона искат. Но това е трансфер, който бихме желали, така че ще направим тази сделка. За нас е важно да се присъедини този футболист към нас, въпреки че имаме Антони Марсиал на тази позиция. За нас е важен Марко Асенсио. Млад, перспективен, много добър футболист и се надяваме да не ни разочарова. Марко Асенсио взе ни всичките пари, но е привлечен в Манчестър Юнайтед. Честито на нашия отбор, здобихме се със страхотен футболист. Ето ги Ивайло Чочев и Кирил Десподов, ще бъдат в групата за всеки матч и ще ги използваме много често, а Марко Асенсио, ще видим и за него какво ще е положението, но и той ще е важна фигура в нашия състав. Този матч срещу Уотфорд, мисля да го симулираме, приятели, защото да видим дали ще дойде още някоя оферта в епизода. Няма много време, ще ми извините, но след малко трябва да отивам на работа. Часът е точно 8, а аз съм от 8. Манчестър Юнайтед победи все пак Уотфорд с 1-0 след гол на Мохамед Салах. Имаме оферта на стойност 21,2 милиона за Люк Шоу, но няма да го продадем. Предлагат ни 1 400 000 за Уилямс. В интерес на истината, този футболист до момента не се представя убедително. Млад е, пробвали сме го, но ще трябва да го продадем. Продадохме го. Хамилтън се представя добре, така че отхвърлихме всички оферти, които ни предложиха за него, но Уилямс е продаден. Ами това е, приятели, съжалявам. Само един матч от епизода, но привлекохме Марко Асенсио, Кирил Десподов и Ивайло Чочев, двама българи. Знаете, ние ръководим и националния отбор, така че е добре да привличаме българи в състава, да им даваме шанс и така да си развиваме националния отбор. Поне във FIFA-та можем да си направим това нещо и да си правим каквото си поискаме с нашия отбор. Затова е по-интересно да използваме българи, тъй като виждате, на тази трудност World Class има мачове, в които ни е лесно, има мачове, в които не ни е толкова лесно, но рядко губим. Това е от мен, приятели. Гледайте клипа, дайте лайк и се абонирайте. И ще картотекираме още българи, нали знаете. Дайте идея за други, но да не са много патрави. Да стават за нещо. Може да привлечем и други интересни футболисти. Пробвах се да привлека Пьонтек от Милан, нападателя, който мисля, че би ни свършил перфектна работа, но за сега не мога да привличам нови футболисти от този ранг. Не знам, не съм добре запознат с кариерата, защо по дяволите не става. Колко време вече игра кариера, а когато не ми позволява и ме отлага за после, не знам защо. Но не мога да привличам в момента футболисти. Това е от мен, приятели. Чао и до скоро. Бегайте да си играете. Хайде!